кажа, че има икономически растеж или стабилна икономика, при положение, че виждате какво става, хората излизат на протести непрекъснато. А за какво се борите сега? Ние ли? Не, ние не се борим за нищо, искаме да честитим празника на управляващите. Само това. Да. Не искате да сваляте властта? Моля ви, това е просто символ за нашето желание като млади хора, като членове на социалистическата фракция, наистина да направим нещо в знак на виждането ни в случая. За политика на Да, искаме да видим просто нещата, които са обещани, които са казани, които всички ние чакаме те да се случат и да го виждаме това в цифри, в данни, в неща, които виждаме около нас. Заповядайте, на предизборната ви кампания и тук обещаха. Седи, къде седи? Тук съм колкото е хубаво, но не знам къде е по вода. Това ли беше? Това ли е, което ми връчи? Монете, че не можете мандата е къса само.